Здравейте хора, аз съм Тони и вие сте с каналът ми Adventure Zone. Намирам се в град Пловдив на типичното и епично тепе джамборе, което буквално е превзело целият град. Пристигнали са над 2000 души, за да тичат из цял Пловдив, като планът е следният. Всичките 7 тепета през мола, Старият град, амфитеатъра и още куп други дестинации. Има много интересни атракции, както за децата, така и за възрастните. Ето, дори до мен минава една от тях. Затова давайте да видим какво ще се случи. Забравих си декларацията, ще трябва да правя лицеви опори. Дадете ли една? Ето го и един от организаторите на събитието. Георги. Да. Георги, какво мотивира, само това ми кажи, какво инициира да създадеш това прекрасно нещо, защото знам, че ти си един от организаторите. Купона, движението, любовта към Пловдив, всичко яко. Това, че събираме яки хора, като теб, като други наши приятели, може да се забавляваме заедно с движение, с опознаване на града и това му е. Видях, че има много малки деца. Как ще коментираш това? Знам, че преди това беше децата гръмнаха тази година, 250 дигнахме бройката и гръмнаха. Дойдоха още хора, които ги връщахме. Мазало, децата много спортуват, това за нас е голяма радост и като правим така атрактивно с нашите партньори Декатлон и те се надъхват много и всичко се получава. Супер! Няма да ти отнемам повече от времето, благодаря. Айде, успех! Ще се видим на финала. Нареждаме се на старта. Може да видите колко много хора има. И нека джамборето започне след броени секунди. Тръгват! Айде! Тръгваме от амфитеатърът, летният в Пловдив. Тепе джамборе не е просто бягане! Това е купон! И първата точка, а именно паметника на Алеша. Време за въздух по стълбите. Няма да тичам, тъй като съм и на калориен дефицит. Поради тази причина ще запазя малко енергия за после, тъй като имам още 6 тепета. Следващата спирка е Сахат тепе, или още известно като часовниковата кула, която и до ден днешен работи, в случай, че никога не сте били в Пловдив. Ето, може да я видите. Ето там отсреща. А сега аз ще трябва да го избягам до там. Може да видите каква е яка атмосферата покрай мене. Браво на организаторите, погрижили се за абсолютно всичко. Органите на реда са спряли движението, за да може ние да преминем спокойно. Ето сега ще видите, организацията е просто чудесна. Благодарим! Ето, може да видите колко усмихнати са хората. Включително и полицаите, които не винаги вие харесвате. Ето го. И там е Сахат тепе. Ето тук, горе е радиокулата. Слизаме надолу към центъра на Пловдив. Както виждате, игнах градуса, затова свалих и фанелата. Знам, че не е най-доброто, което мога да направя внимателно. Тъй като така доста повече вода ще изхвърля от организма, но не е проблем. После ще хидратираме яко. Това е. А сега минаваме и през емблематичният не музей на Пловдив. Ето тук зад мен. За него ще направя специално видео
някои от следващите епизоди, когато ще се разходим из Пловдив доста повечко, за да покажем някои от другите не много известни забележителности на града. То ви казах, това не е бягане, това е купон! Да видите какви хора има по пътя към нас. Благодаря! Давай! Ти си шампионът! Благодаря! А ти си легендата! Браво, Вики! Ако не знаете кой е Виктор Асенов, цъкнете в интернет, проверете. Това е човек, който показва, че няма граници. Всичко е в нашата глава. Амфитеатъра. Това не се вижда навсякъде. Маратон е много, обаче да тичаш из гради, тепета, хълмове, музика, концерти, само в Пловдив хора. И сега фразата: не се тича по коридорите! Придобива съвсем друго значение. Приятелю, на къде съм? На къде съм? Нататъка ли съм? Добре, благодаря. Айде, бягайте и се връщайте. Казвам се! Нарочно се бави, знае, че го чакам. Да отидем сега. Ето, това е Виктор Асенов. Легенда. Здрасти, Вики, как си? Здрасти, добре съм. Ти тук бягаш или? Докато бягам, да. Или свириш? Не, бягам. Бягам. Ти, кой подред маратон ти е това? Защото знам, че ти си легенда. Теб не те спира нищо. Не съм ги брил. Много са, нали? Ами вече да, за тази година са по-малко, че ще правим колоестене. Браво на тебе, бе. Ето, това е човек, който показва, че няма граници. Благодаря ти, Вики, успех! Благодаря и аз на тебе. Чао! И успех! Ето го и Трихълмието. Минахме през него. Остават Марково тепе, Мола и Джендема, младежкия хълм. Поредната изненада, която са ни подготвили организаторите. Коя къща е това? Балаванната къща. Благодаря. Бързо освежаване. Да, бързо освежаване и газ. Какви са тия допинги тук? Допинг, да. Чия марка да ги рекламираме? Ямантиеви, Ивайловград. Чудесно, сега ще ги пробвам. Здраве. Много хубаво. Розенце, браво на производителите. Ние продължаваме да тичаме. И малко да се топче. Разбира се, ретейна капана. Капанът е, наричаме го капана пловдивчани, защото това е мястото, в което
влезайки веднъж, трудно мога да излезеш. Толкова много кафенца, толкова много пирарики и места, където да седнеш и с кеф да изпиеш едно кафе с приятели, да вечеряш или пък да му удариш някоя уискинце, биричка спрямо това на къв кеф си. Ами, насладете се на капана! И сега е ред на Римският стадион. Едно любимо за мен място в град Пловдив. След малко ще ви покажа защо. А сега може да се насладите на салсата. Часът е 8:30. Тук що минах половината от дистанцията. Остава още толкова, като сега ще минем вече и точно по край Сахат Тепе, а именно часовниковата кула, която бие на всеки час, но интересното е, че не бие на кръгъл час, а бие в и половина. За съжаление се забавих, не знаех колко е часа, изтървах ударът на камбаната, но пък сме точно за залеза. Не знам колко се вижда, но наистина е прекрасно. Или пък, може па и да не пропуснем лимонадата. Айде, нека ударим една бърза. Една ягодка. Как ти е канал? Здрасти! Adventure Zone, но организаторите ще го качат спокойно. Ще говорим с тях. Две ягодки, една глътка лимонада и let's go! Джамбурето върви напред, а аз вървя с музиката назад. Абсолютно! Да. Гледайте какво става. Подвижен DJ пулт. Еми това не се вижда навсякъде. Не се вижда навсякъде, да. Само в Пловдив можеш да го видиш. Абсолютно. Това е, защото знае как да си бичи майляка. Нали? Да. Оп. И сега може би идва една от най-интересните части за мен, а именно бягането в МОЛ Марково Тепе. Както обичам да казвам, Пловдив е градът на 7-те тепета, които обаче станаха 6, защото едното го бутнаха и го направиха МОЛ. Ето сега ще тичаме в това тепе. Колко останаха, дами? 13 км. Нататък с диня в ръка. Започваме изкачването на Младежкият хълм, или по-известен като Джендем Тепе. Джендем идва от турски, означава пусто, доколкото знам. И това е едно от тепетата, за които има изключително много легенди, но за нея ще разкажа малко повече в някои от следващите видеа. Тъй като батерията е накрая, ще гледам да я пестя за готините моменти, тъй като чуем, че надолу има концерт. Ани чака голямо изкачване до... ето там. Давайте! Единственото, което ще кажа е, че тук започва трудната част. Голяма денивелация и много тичане нагоре. Сега е ред на една прекрасна панорамна гледка.
И продължаваме нагоре към върха. Почти не остана. Още малко. Гледката е брутална, но нямам просто въздух, тъй като последният метри ги взех без почивка. Просто си хванах едно темпо и се заинатих, че няма да падна под него. Лично аз съм доволен. А сега чувам, че има още музика. Тъй като батерията на GoPro-то ми падна, а не съм взел резервна, последните кадри ще ги правим с телефона. Няма да е супер качество, ама пък ще се получи, бе. Това е. Това да се прави. Най-хубавото е, че успях да сваля тепето преди да се е стъмнило окончателно, тъй като нямам челник, макар организаторите да бяха писали и за това, но който не си чете имейлите на време, идва неподготвен. Та затова става още малко. Казаха 600-700 метра на финалната. Права сме. Едни англичани ми даваха бира, на колегата с музика и кюфтенце. Какво е кюфтенцето, приятелю? Екстра, много хубаво. Екстра, браво, много е хубаво, да ти е сладко. Айде, още малко. И ето го финала! За жена. Благодаря. Искаме да си направим една снимка за спомен. Тя стартира целия моралната година и беше Оцеляхме! Благодаря ти, страхотна организация! И най-вече Аз страхотна! Много съм доволен! Няколко му качвам видеото и ще ти го пратя. Хора, това е уникално изживяване, който не го е направил. Само може да съжалява. Затова следващата година ви очакваме на Джамборето!